Здравейте! Вие сте с Бизнес Импулс. Аз съм вашият водещ и днес ще направим нещо, за което много от вас ме молиха. Ще разгърнем в детайли темата за голямата технологична трансформация на България. Днес няма да препускаме по повърхността. Ще се спрем на всеки важен детайл от българския пробив в изкуствения интелект, защото това, което се случва у нас, не е просто мода, а пълна промяна на икономическата ни ДНК. За да разберем мащаба на това, което преживяваме в момента, трябва първо да си спомним откъде тръгнахме. През последните 2 десетилетия България се изгради като истински IT-център на Източна Европа. Ние създадохме хиляди специалисти, но дълго време бяхме в капана на така наречения аутсорсинг модел. Този модел беше полезен, той вкара капитал и ноу-хау, но имаше един голям структурен недостатък. Ние бяхме строителите, но не и архитектите на дигиталния свят. Интелектуалната собственост върху продуктите, които създавахме, почти винаги отиваше в САЩ, Великобритания или Германия. Днес обаче този импулс се променя фундаментално. България вече не само пише код по поръчка. България започва да създава същината на технологиите на собствената си територия. Невъзможно е да разберем този пробив, без да погледнем към неговият академичен и научен стълб – Института Инсайт в София. Много хора в началото бяха скептични, но днес виждаме, че това е най-значимата инвестиция в знания у нас за последните 30 години. Инсайт не е просто сграда с компютри. Това е център, който привлече финансиране от гиганти като Google и Amazon, но по-важното е, че спря изтичането на мозъци. Там беше създаден BGGPT, първият широкомащабен езиков модел, разработен специално за нуждите на нашата държава и език. И тук идва важният въпрос. Защо ни е български AI, когато имаме световни модели? Отговорът е в контекста. Глобалните платформи често правят грешки в българския юридически език или административна терминология. BGGPT е нашият дигитален суверенитет. Той позволява на българските банки, държавни институции и големи компании да внедрят изкуствен интелект, който гарантира сигурност на данните и разбира българското право до последния детайл. Това е основата, върху която се гради всичко останало. Но науката бързо се превръща в реален бизнес. Нека погледнем как водещите български компании вече интегрират тези технологии, за да скалират на световно ниво. Вземете за пример PayHawk, първият български еднорог. Тяхната сила не е просто в това, че издават карти за бизнес разходи. Тяхната истинска иновация е в алгоритмите, които обработват документи. Когато снимете една бележка от ресторант или бензиностанция, системата им разпознава сумата, данъка и категорията на разхода с смазваща точност на над 60 езика. Това премахва хиляди часове ръчен труд за счетоводители. Това е пример за това как българският продукт не просто използва AI, а решава тежък и скъп глобален проблем. Друг пример е платформата CloudCard. Те разбраха, че за да помогнат на българските търговци да оцелеят срещу гиганти като Amazon, трябва да им дадат достъп до технологии, които преди бяха достъпни само за милиардни корпорации. Тяхният AI автоматично анализира кои продукти се купуват заедно и кога ще свърши наличността в склада. Това позволява на един малък семейен бизнес в провинцията да има същата аналитична мощ, каквато имат най-големите световни вериги. Това е истинската демократизация на бизнеса у нас. Пробивът обаче отива много по-далеч от софтуера за офиси. Той навлиза в медицината, където български стартъпи като Kelvin Health правят революция. Те използват термални камери и изкуствен интелект, за да откриват съдови проблеми и възпаления още преди пациента да усети болка. Това е моментът, в който технологията спира да бъде просто бизнес и започва да спасява животи. Тези идеи не биха били възможни без силната подкрепа на българските фондове за рисков капитал. Eleven, LaunchHub и BrightCap вече не търсят просто добри идеи, те търсят дълбока технология. Те търсят проекти, които се базират на сериозна наука и са трудни за копиране. Този финансов импулс е двигателя, който позволява на малки екипи от София да се състезават с екипи от Силициевата долина. Но тук трябва да си зададем и един труден въпрос. Как ще се отрази това на пазара на труда? Има много страхове, че изкуственият интелект ще замени хората, особено в IT сектора. Реалността обаче е по-нюансирана. AI не заменя хората, той заменя тези, които отказват да го използват. В България виждаме масивна вълна на преквалификация. На преден план излизат специалисти, които умеят да управляват тези системи. Това повишава производителността ни като нация, но и вдига летвата за образованието.
Трябва да действаме бързо, защото скоростта на иновациите е по-голяма от скоростта на учебните планове. Ако погледнем към индустриалните зони край Пловдив, виждаме, че AI вече е влязъл и в заводите. Умните фабрики използват алгоритми, които предвиждат кога една машина ще се повреди 2 дни преди това да се случи. В сектори като автомобилостроенето, където България е ключов доставчик за Европа, AI камери извършват контрол на качество с прецизност, която човешкото око просто не притежава. Това прави нашето производство конкурентно на най-добрите в света. Не трябва да забравяме и киберсигурността. В ерата на AI информацията е по-ценна от всичко, но и по-воранна. Българските компании за сигурност днес създават умни защитни фаерволи, които се учат в реално време да разпознават атаки. България се оформя като дигитален щит за региона, което носи не само престиж, но и огромен пазарен контекст за нашите експерти. И така, къде ще бъде България 2300 година? Визията ми е ясна. Ние можем да бъдем бутикът на изкуствения интелект на Европа. Място, където се създават бутикови, високотехнологични решения за медицина, право и индустрия. Ние вече не чакаме бъдещето да дойде от запад или от изток, ние го програмираме тук. В края на днешният епизод искам да ви оставя с една мисъл. Изкуственият интелект е инструмент, но импулсът е в вашите ръце. Няма значение дали управлявате голяма фирма или тепърва започвате своят първи проект. Технологията изравнява шансовете. Ако имате достъп до интернет и правилната нагласа, вие разполагате същата изчислителна мощ, с която разполагат световните лидери. Въпросът е какво ще направите с нея. Това беше Бизнес Импулс. Аз съм вашият водещ и ви благодаря, че отделихте тези 10 минути, за да погледнем заедно в същината на българския технологичен пробив. В коментарите ми напишете, коя е следващата индустрия у нас, която според вас AI ще промени из основи. Ще ми бъде интересно да прочита вашите мнения и да продължим дискусията там. Не забравяйте, контекстът дава смисъл, но импулсът е този, който задвижва промяната. До следващия епизод.